Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим най-важното от деня. Съдебното следствие по делото срещу Данаил Данчев, Сергей Методиев и Николай Христов беше възобновено с решение на състав на Шуменския окръжен съд. Над 12% от бебетата в Шуменско са недоносени. В Световния ден на преждевременно родените деца неонатолозите си пожелаха статистиката да бъде различна. Служителите на пътна полиция започват да глобяват шофьорите заради неподготвени за зимата автомобили. Проверките продължават до 30 ноември. Съдебното следствие по делото за корупция срещу Данаил Данчев, Сергей Методиев и Николай Христов беше възобновено с решение на окръжния съд в Шумен. Макар и да се очакваше днес съдия Румяна Райкова да произнесе присъдите на тримата обвиняеми, тя изненадващо обяви, че фактическата обстановка по делото не е изяснена и постанови събирането на допълнителни доказателства и разпити на още двама свидетели. Очакваният обрат по делото се случи заради недоизясняване на данъчното престъпление, в което е обвинен бизнесменът Николай Христов. За следващото заседание след месец в залата трябва да бъдат разпитани нови двама свидетели и да бъдат представени допълнителни доказателства. Така се отлага и решението по обвинението за корупция, повдигнато срещу тримата подсъдими, тъй като двете обвинения са обединени в едно дело. След краят на заседанието прокурор Димитър Арнаудов изказа задоволството си от развоя на процеса. Не ме изненада. Може да се каже, че на мен ми се искаше дори да се случи това. Казвам, че ми се искаше, тъй като се получи обрат в залата по отношение на това, което очаквах да се случи. И днешното заседание ме зарадва. Много пропуски чуваме, че има. Ами, пропуските се дължат на първоначалната работа по това досъдебно производство и смяната на отделни прокурори, разследващи органи на работа, колкото е 10 баби, келево дете. Държавният обвинител обясни, че недобрите действия на полицията при първоначалното събиране на доказателства и разпитите на обвиняемите затруднява работата на прокуратурата. Димитър Арнаудов подчерта, че той е третият прокурор, работил по делото и добави, че през 8 годишният му стаж за първи път му се случва разследването по делото да бъде възобновено. Държавният обвинител отрече върху подсъдимите да е оказан полицейски натиск, макар и те да оттеглиха показанията си именно с този мотив. Независимо от това, че има брутални действия понякога от страна на органи на МВР, случай не се касае за такъв. По отношение на специалните разузнавателни средства, които не бяха присъединени към доказателствата по делото, Арнаудов обясни, че те не са били събрани по надлежния ред. Това се случило, тъй като досъдебното производство е било образувано за данъчно престъпление, по което е недопустимо да се ползват СРС-та. Сега към отзвука от детската Евровизия. Талантливите пианисти Хасан и Ибрахим Игнатови и музикалният педагог Маринела Маринова ще бъдат удостоени със званието носител на златна значка на град Шумен. Отличието е за успеха в конкурса Детска Евровизия, където близнаците заедно с 10-годишната Криси от Разград извоюваха второ място в престижния форум. Предложението направи днес председателя на Общинския съвет Георги Колев и беше подкрепено от всички членове на консултативния съвет към местния парламент. Наградата ще бъде гласувана на предстоящата сесия. Още теми в емисията. Разгорещени дебати около предложението за промяна в наредба 1, която регламентира обществения ред в Шумен. Спорната точка за забрана на шумните тържества на открито влиза в дневния ред на предстоящата сесия. На предходното заседание съветниците отложиха решението. Съветниците ще направят пореден опит да решат проблема с тържествата на открито след многобройните жалби от граждани срещу шумните ромски сватби. На предходната сесия не беше взето решение с мотива, че е необходимо да се включат допълнения, свързани с шума от кафенетата. Още на заседанието на консултативния съвет днес стана ясно, че и на тази сесия решението на проблема няма да е лесно. В момента ние се чувстваме дискриминирани с това предложение. Тук става въпрос за отделни етноси, които ще бъдат ограничени с това предложение. Това ли е най-важният проблем в момента по прага преди зимата? Това ли са най-големите проблеми на община Шумен да решаваме промяната на наредба номер 1? Или ще решаваме за целия град господин Добрев, за цялата община, в това число и за заведенията, ще им налагаме, ако трябва, забрани на всички еднакво, но да бъде по този начин.
Тук в Шумен е като разграден двор, който иска след 10 часа да вдига шум, да си шумоизолира заведението и да си печели пари. Вносителят на предложението за промяна на наредбата Даниела Русева заяви, че решение трябва да бъде взето и празните приказки са замитане на проблема. Това, което аз искам, съм го предложила. Моля ви, не желая да върша вашата работа като общински съветник. Това, което вие желаете, седете и го напишете. Това е наболял обществен проблем, посочи и общественият посредник Иван Капралов. Жалбите са многобройни, гражданите са недоволни и въпросът трябва да бъде решен, призова той. Тук не става дума за еднолично решение на който и да е орган. Не може да го реши сам кмета този въпрос. Колкото и да го искаме понякога от него. Не може да го реши самичък, според мен, омбудсманът също не може да го реши. Да ви кажа, не знам доколко общинският съвет ще може да се обедини да стигне до някакво решение. Но в тази връзка искам въпросът да влезе в зала и ви моля да влезе в зала. Нека гражданите да видят всеки от общински съветници, представител на гражданите, кой какво мисли, от каква изходна база тръгва. Този дебат трябва да се проведе. И ако не може и общинският съвет, тогава да си попитаме гражданите. В сесия на зала ще бъде дебата. Нали, изразявам лично становище, без да ангажирам някой от колегите общински съветници. Едностранчиво са предложени промените. Ние отчетено, примерно, давам на открити места се правят концерти лятно време, ако не всяка седмица през седмица. Примерно, когато започнат предизборни кампании, знаете, на Кристал, на центъра, на руския паметник, също се правят концерти. Какво правиме тогава? Сами разбирате, че шума се нарушава, както пък другите колеги подчертаха за заведенията вечер след 22 часа. Така че в сесии на зала може би трябва всеки един да изрази становище и ако се взема някакво решение да бъде консенсусно, да не бъде ощетен никой от нашите съграждани. Въпросът ще бъде разискван на заседанието на Общинския съвет на 27 ноември. Нараства броя на недоносените бебета. От началото на годината в Шуменската многопрофилна болница родените преждевременно деца са 150 или 12%. Тревожната статистика изнесе началника на неонатологичното отделение доктор Севдалина Стойкова по повод световния ден на недоносените бебета 17 ноември. С ден на отворените врати неонатологичното отделение в Шумен отбеляза Световния ден на недоносените деца. Инициативата цели да насочи вниманието върху проблема, като се фокусира върху необходимостта от повишаване качеството на грижите за бременните жени. Както във всички останали болници в страната, така и в нашата, най-малките ни пациенти, които са и нашите най-големи герои, никак не са малко и като че ли с всяка следваща година техният брой се увеличава. Докато в предните години около 10% бяха недоносените бебета в нашата болница, за 10-те месеца, които изтекоха на 2014 година, общия брой на недоносените деца е 150, което прави 12,39%. С поздравителен адрес кметът Красимир Костов поздрави екипа на отделението за неуморната грижа и съпричастност. Със сълзи на очи огромната си благодарност към хората, спасили живота на децата им, поднесоха родители на недоносени бебета. Борбата е съвсем различна. Не е толкова до килограмите и грамовете, колкото за можем ли да дишаме, не можем ли да дишаме, в какво състояние сме, ще се борим ли, няма ли да се борим. Но всяка майка, която е минала тук, знае. И ние сме свързани по някакъв начин с всички тях. И за нас те винаги си остават много близки. Марти се роди преждевременно в началото на 8-я месец. Роди се само килограм 350. И с общи усилия, както на болничния екип на неонатологично отделение, сега Марти на 2 години и половина, жив и здрав, расте нормално и се развива нормално. За всеотдайната си работа началникът на отделението доктор Севдалина Стойкова беше отличена с приз за лекар на годината на традиционната церемония по случай Деня на българския лекар през октомври. Това е едно призвание за мен. Благодаря на всички, Лекарския съюз, на всички, които са оценили моят, така бих казала, дългогодишен труд, посветен на бебетата в Шумен, защото аз почти целия си живот като лекар съм се грижала само за новородени бебета. Сега към проверките по пътищата, служителите на пътна полиция започват да глобяват шофьорите с неподготвени за зимата автомобили. До вчера органите на реда само предупреждаваха водачите, но днес провиненията ще се наказват с предвидените от закона санкции.
До 30 ноември включително ще продължи акция зима на сектор пътна полиция с проверки, включително и по така наречения широко обхватен метод. Ще бъде акцентирано върху готовността на автомобилите за движение при зимни условия. Полицаите ще проверяват дълбочината на протектора на гумите и изправността на чистачките и светлините. Днес 17 до края на месец ноември 30 ще бъде проведена акция зима, по време на която нашите служители ще извършват основно проверки по техническата изправност, оборудването на автомобилите за движение през зимния период. В рамките на кампанията ще се извършва и активен контрол за спазване на правилата за безопасно пресичане от пешеходците, както и задаване на предимство на пешеходните пътеки от шофьорите. За установените нарушения ще бъдат налагани санкции. Продължаваме на социална тема. 13 289 хора с увреждания в Шуменска област получават добавки за социална интеграция. Това сочи информацията на Регионалната дирекция социално подпомагане за 9 месечието на 2014 година. Над 13 000 души с увреждания са подпомогнати с добавки за социална интеграция в Шуменска област, съобщи за телевизия Шумен главният експерт от Регионална дирекция социално подпомагане Мартина Драгнева. Като съответно по принцип най-много има в община Шумен, те на фона на тези 13 са над 6 000. В зависимост от степента на увреждане и видът на увреждане, съгласно Закона за интеграция на хората с увреждане, се предоставят няколко вид добавки, месечни добавки за социална интеграция, като, пак казвам, водещето е и степента, за да се определи, както и вида, съответно, на заболяване. Мартина Драгнева направи съпоставка на тази годишните данни спрямо тези от миналата година. Безпокояващото е, че данните, т.е. сравнението с миналата година и с почти с поредна година, ни увеличаваме лицата, които са с заболявания, съответно и с експертни решения на ТЕЛК. Като миналата година, значи сега в момента са 13 289, миналата година бяха съвсем малко над 13 000, т.е. почти за всяка година се увеличава с по стотина такива лица. Месечна добавка за транспортни услуги, която е в размер на 9 лева 75 стотинки, се полага на 13 962 души. Добавка за телекомуникационни услуги, определена на 13 лева, се изплаща на 3244 лица. Кампания за ограничаване на пасивното тютюнопушене стартира Регионалната здравна инспекция. Акцията е във връзка с Международния ден без тютюнопушене 20 ноември. Мотото тази година е «Мамо, татко, не пушете, здравето ми запазете». Кампанията включва дискусии с ученици и студенти на тема «Вредата от тютюнопушенето». Беседите ще се провеждат през цялата седмица. С какви събития тази година Реза и Шумен ще отбележи Международния ден без тютюнопушене 20 ноември, съобщи за телевизия Шумен директорът на здравната инспекция доктор Пепа Калуянова. На 19 ноември от 12 часа и 30 минути в ПМГ ще се проведе беседа с презентация за тютюнопушенето на учениците от 8 до 11 клас. Също така на 20 ноември, четвъртък, от 10 до 14 часа в Резе и Шумен на четвъртия етаж ще се извършват измервания на въглероден монооксид в излишен въздух и количеството на карбоксихемоглобина в кръвта с апарат Smoker Lyzer и консултация на граждани пушачи, които желаят да им бъде измерен въглеродият монооксид в кръвта. На 21 ноември от 11 часа ще се проведе кръгла маса в Шуменския университет. Ще бъде дискутирана вредата от тютюнопушенето. Ще бъде коментиран и ефектът от пасивното пушене. Доктор Пепа Калуянова припомни, че в Резе и Шумен е открит първия кабинет за отказване от тютюнопушене. Още през 1996 година, който до момента функционира всеки вторник и четвъртък от 14 до 16 часа, и които граждани желаят, могат да бъдат консултирани и да бъдат подпомогнати в своите намерения да откажат цигарите. Заедно с проявите, с които Резе и отбелязва Международния ден без тютюнопушене, се организира и конкурс за детска рисунка с мото «Мамо, татко, не пушете, здравето ми запазете». Предвидени са и родителски срещи с беседи на тема «Пасивно тютюнопушене». В края на емисията едно съобщение от прес-центъра на община Шумен. Започна есенната обработка на уличните шахти против гризачи. Дейностите са възложени на общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство чрез Титан БКС. Ще бъдат обработени общо 1000 части шахти, 280 в квартал Боян Българанов, 295 южно от река Поройна, 192 в останалите части на града.
В шахтите се поставя нов ефикасен препарат – факорат, който е във вид на гел и има аромат, примамващ гризачите. Обработката се прави в края на есента, тъй като тогава плъховете и мишките се прибират в каналните шахти, уточниха изпълнителите. За обезвреждането общината е заделила 1560 лева по 1,56 на шахта. Сега нека си припомним най-важното от деня. Съдебното следствие по делото срещу Данаил Данчев, Сергей Методиев и Николай Христов беше възобновено с решение на състав на Шуменския окръжен съд. Над 12% от бебетата в Шуменско са недоносени. В световния ден на преждевременно родените деца неонатолозите си пожелаха статистиката да бъде различна. Служителите на пътна полиция започват да глобяват шофьорите заради неподготвени за зимата автомобили. Проверките продължават до 30 ноември. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Останете с нас!